Диана Капралова с карма завърши препорък с 8 наказателни точки за време 70 секунди 40 стотни. Крайен резултат от тридневното изпитание 117,60 наказателни точки. На старт пети номер Мартин Димитров с Касиопея от Калуян 92. След него да се готви Илян Искаров с Джеронимо. Marci il sapore. Мартин Димитров с Касиопея завърши паркура с 8 наказателни точки за време 65 секунди и 31 стотни. Крайен резултат от тридневното изпитание 92 секунди 92,69 наказателни точки. На старт 6 номер Илян Искаров с Джеронимо от Кентавър Русе. След него да се готви Цвета Капралова с Кибела.